Добър ден на всички. Предварително моля да изключите мобилните с телефони, за което благодаря предварително. Благодаря ви, че ни уважихте. Започва съвместната пресконференция на ТФК Берое и община Стара Загора на тема предстоящото отбелязване на юбилея 100 години светът е Берое, който предстои сега тази година. Позволете ми първо да ви представя участниците в тази пресконференция. Започваме, разбира се, от дамата, госпожа Иванка Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора. Господин Илко Русев, изпълнителен директор и председател на съвета на директорите на ПФК Берое, и господин Диан Димитров, член на съвета на директорите на ТЕЦ Марица изток 2 и общински съветник. Преди да дам думата на участниците, които ще ви представят предварителната програма за тържествата, бих искал да уточним, че по събитията работи инициативен комитет, сформиран през месец март 2015 година, с широко обществено участие и председател кметът на община Стара Загора, господин Живко Тодоров. Сега започваме и по същество и давам думата на господин Илко Русев. Господин Русев, заповядайте. Добър ден. Както беше споменато, вече повече от година един сериозен екип работи по подготовка на програмата, която реализираме във връзка с честването на 100 годишнината на футболен клуб Берое. В момента ще имам желание така да ви съобща някои от основните неща, които сме свършили до момента и които смятаме да реализираме по време на самите тържества. Разбира се, най-важното е това, което ще се случи на стадион Берое. Мястото и часа, датата, която смятаме да проведем самото тържество, това е 17 май. Поканили сме отбора на Партизан Белград, с който ще бъде проведена приятелска футболна среща. Преди самия футболен матч плануваме да бъде реализирана една програма около 2 часа преди началото на матча, която имаме различни идеи. Смятаме да наградим около 100 заслужили деятели на футболен клуб Берое. Съответно, смятаме да представим една нова песен, която е подготвена специално за 100 годишнината на Берое. Неин автор на музиката и текста е Стефан Вълдобрев. Добре познат Старозагорец. Имаме така уверението, че може първоначалното изпълнение да бъде наживо на самия стадион. Във връзка с тая кампания, която работим вече повече от година, искам да обърна внимание, че ни открихме една дарителска сметка, която всеки, който се чувства съпричастен, може да помогне за набирането на средства за реализирането на тази програма. Ще обърна внимание, че освен физически лица, които основно показаха някаква активност в момента, се надявам последните месеци така бизнеса да бъде по-съпричастен и да откликне на това събиране на средства, което ще бъде, както сме го обявили още преди година, насочено основно към средствата и изразходване на средствата, които са необходими за провеждането на 100 годишнината. Направихме няколко инициативи, разработихме един юбилейен екип, в който участваха така желаещи, които имат различни идеи. Този екип в момента се е пуснат в производство и за месец май футболния отбор по време на среща с Партизан Белград ще бъде облечен с този екип, като съответно той ще бъде пуснат за продажба в сериозни количества и от фенове, които имат желание да се закупят. От следващата година, за следващия шампионат, плануваме и това да бъде един от екипите, които отбора ще използва по време на официалните си матчове. Предвиждаме един международен детски футболен турнир, който най-вероятно ще бъде реализиран на 18-19 май, само за набор 2002 година. Отправили сме покани към редица клубове, включително и международния, тъй като в момента все още няма пълна яснота, не мога да ви кажа участниците, но това е една добра инициатива, защото
така малките начинаещите футболисти ще усетят самия празник и настроението на една такава 100 годишнина. Няма как да пропуснем ветераните на Берое. Предвиденият матч на ветераните на Берое с Криля Съвета, в които са си дали тяхното съгласие. Единственото, което предстои да се уточни датата и часа на провеждането на този матч, което ще бъде оповестено допълнително. Една добра идея смятаме да реализираме. Направили сме първите стъпки. Ще бъде пусната специална юбилейна пощенска марка, юбилейна монета, които смятам ще останат в историята и ще напомнят винаги за честването на този специален момент за футболен клуб Берое, честване на 100 годишнината. Това са основните неща, които плануваме да бъдат свързани от страна на футболния клуб с реализирането на този празник. Може би вече колегите от общината ще допълнят това, което предстои да бъде направено. Да, наистина клубът получи сериозна подкрепа в организиране на тържествата от община Стара Загора. Затова ще дам думата и на госпожа Сотирова, която ще представи още събития и подробности. Реално първото официално събитие този юбилей ще бъде откриването на една изложба. Госпожо Сотирова, да. Заповядайте вие. Благодаря. Както е мотото на Берое, няма мое, няма твое, светът е Берое. Светът наистина говори за Берое и това го казвам не така безпочвено. В петък се върнах от Лисабон, имах среща и посещение в Барейро. Барейро е сателитен град на Лисабон и там с ръководителя на клуба, на техния отбор на Барейро, който носи същите знаци като Старозагорския отбор, те са в готовност да пристигнат тук. Отправих им покана за тази за младежкия турнир 2002. Няма точно тази възрастова категория, затова трябва да го обсъдим след малко, дали да уточняваме някакъв по-широк диапазон за младежкия турнир, тяхното участие, но трябва да ви призная, че наистина в Португалия има много представители и символите и цветовите символи, които се носят на нашия отбор, това също е много важно. Тук допълних за участието на Стефан Вълдобрев. Това е един голям жест към празника, защото Стефан е една добре разпознаваема, препозната личност, не само че е старозагорец, но буквално от детската си възраст е абсолютен фен на Берое, така че ще бъде много добре, ако успее той да дойде, дано да няма други ангажименти. Община Стара Загора е много съпричастна към честването и подготовката е започнала много отдавна. Кмета се е ангажирал с всички инициативи, с съдействие, с други структури, които биха могли да подпомогнат, но за това ще стане дума след малко. Но онова, което конкретно към момента е свършено, е готовата за печат книга 100 години Берое. Книгата трябва да признае, че всички, които сме видяли, е в много добро. Ще бъде едно много добро издание. Мисля, че дължиме всички много на автора на книгата, на текста, на събирането на материалите. Сигурно всички вие сте подпомогнали Илко Груев, за да стигне до този формат на книгата да бъде готова за печат. Ние сме прегледали пунктуално да няма грешки вътре в нея и това е добре свършена работа на целия екип, който работи с Илко. Всичко е много добре подредено. Надявам се и самото издание, отпечатването на книгата да бъде в много добър вид и съответно представянето впоследствие ще се уточнява точно мястото, защото предполагам, че ще има много фенове, които ще присъстват. Тоест, един традиционно представяне на книги се случва в библиотека Захари Княжески. Мисля, че това място няма да бъде достатъчно. Сигурно трябва да се търси някъде голяма аудитория тук, кабинета. Нещо сигурно се каже. Добре. Следващия, друго важно събитие, което ще стартира преди 5 май, може би в
на 30 април. Илко Груев отново пое голямото предизвикателство и ангажимент да подбере съдържанието на изложбата, която ще бъде експонирана в тази алея. Изложбена, знаете, по ларгото на цар Симеон Велики. Там той ще подготви подбраните материали и текста, което също е много важно, за да бъдат технически изпълнени фотосите и оговорката ни, Илко, ще ми помогнеш, датата е 30 април, мисля. В края на април да бъде. Разбира се, самото откриване на изложбата също трябва да бъде едно събитие за града и за всички фенове. Но това в датата конкретно ще уточним. Събитията, посветени на 100 годишнината на Бероя, към които общината има така особен ангажимент, ще продължат и през юни. През юни, тук ще ви поднесем една изненада, за което може би Диан Димитров ще говори и представителите на и директора на операта, но това след малко. Но събитията през юни ще бъдат много наситени и там има една прекрасна идея за един балкански фестивал Стара Загора Мези. Съчетанието, не знае как ви звучи, но ако вникнем в съдържанието на всяка дума по-отделно, балкански, ясно защо балкански, защото не само, че откриването на 100-годишнината, на честването ще бъде с отбора на Партизан Белград, но и все пак ние самите сме в това разположение географско. Освен това, комбинацията от... Всички знаем, че много добре се възприемат всяко събитие, когато е в комбинация от съпътстваща музикална програма и с някакви възможности за кулинарни изложения. Това ще бъде така нетрадиционно, също за отбелязване на 100-годишната. И идеята за това събитие ще бъде вероятно в новия парк с много изложения на различни производители и с много съпътстващи турнири, които ще бъдат адресирани към различни възрастови групи. Аз няма да поема ангажимента да говоря за другото събитие, защото Диан Димитров като представител и член на основния съвет, който е избран за определене програмата на събитията, той ще поднесе още други интересни факти. Аз заповядам, господин Димитров. Благодаря ви. Благодаря за предоставената възможност. Аз на първо време бих искал да благодаря на всички хора, които бяха част от този инициативен комитет, защото всички вие днес виждате 4 души пред вас, но всъщност инициативният комитет беше в един доста по-голям мащаб. Той ще продължи да действа и до края на 2016 година, тъй като цялата година в Стара Загора минава под така знака на Берое. Това бяха много хора, които помагаха с идеи, с креативност, беше извършен един много голям обем, работа, така че благодаря на всички. По-голямата част от днес са тук в залата, има и такива, които ги няма. Специални благодарности искам да изкажа и към феновете на футболен клуб Берое, към фенклуба, който беше част от този инициативен комитет, който даде много голяма част от идеите, всъщност са и техни. И всичко, което ние искаме да направим тази година, всъщност го правим за тях, за феновете. И е много важно крайният продукт, който ще бъде показан във всяка една инициатива, да се хареса на хората, които милеят и обичат и работят за този клуб всеки ден. Защото сам по себе си човек не може да направи нищо. Правиме така, че всяка една инициатива да бъде изпипана до край, да бъде максимално добре качествено представена и няма да си позволим да пуснем нищо, което не сме сигурни, така че ще се хареса на максимално голяма част от хората, които милеят за този клуб. Така че благодарност наистина към всички от екипа, защото работата по обем наистина не беше малко до тук. На следващо място
преди да представя и няколко така кратки неща за идеята с операта, бих искал още веднъж да призова. Знам, че много хора в Стара Загора и в цялата област обичат и милеят за футболен клуб Берое. Затова има открита сметка, дарителска сметка, и ще помоля да бъде популяризирана и чрез вас, чрез медиите, защото в момента така не се радваме на много голям постъпление на финансови средства по нея, но аз смятам, че след тази пресконференция и с една малко по-голяма помощ от вас в медиите, ние бихме могли да направим така, че наистина да събудиме града и да хората се дигнат, защото знам, че има бизнеса Стара Загора, има фирми, които имат възможност да отделят известни финансови средства. Всяко едно физическо лице, разбира се, също има възможност. От предходния матч са пуснати в продажба юбилейни билети. Цената на един такъв юбилейен билет е 10 лева, като от тези 10 лева, 5 лева автоматично отиват в юбилейната сметка. Така че нека да популяризираме и този вид билети, защото това е един малък принос на всеки един от нас, когато дойде на домакински матч на Берое, да внесе 5 лева без да отиде до банката, да губи лично време и така нататък. Идеята, която всъщност в момента обсъждаме и работиме по нея, е с Държавна опера Стара Загора. Работиме съвместно с нейния директор, господин Огнян Драганов. Тук е той също, виждам, че е тук. Господин Червилов, който е заместник директор на операта. Искаме да направим нещо, което до сега не е правено на стадион Берое. Това е едно оперно представление на най-пишния оперен спектакъл. Това е Аида от първо до четвърто действие, с продължителност между час и половина и 2 часа. И смятам, че това ще бъде едно така доста интересна симбиоза между футбол, футболни фенове, опера, с гости от Русе, с Куба от Бъгатур, с атрактивни животни, които ще бъдат по време на спектакъла. Разбира се, всичко това искаме максимално внимателно да го премерим, за да стане с мисъл за опазване на първо време на терена, също така и на пистата, защото това са съоръжения, които са изградени. Те са много ценни, скъпи съоръжения и трябва да бъдат запазени. Надяваме се, че ще успеем да обезпечим цялото това грандиозно представление и го виждаме в първата седмица на месец юни да бъде направено непосредствено преди започването на турнира Самарско знаме, тъй като трябва да има колегиалност между различните видове спортове. Благодаря ви за отделеното внимание и още веднъж бих искал да ви помоля да направим така, че да популяризираме и сметката, и тези билети, които са свързани с юбилея на отбора. Аз ви благодаря и ако позволите и няколко неща и от мен. Берое ще получи поздравления чрез специални видеоклипове от голям брой известни българи, които ще бъдат споделени чрез официалния сайт на клуба. Всичко ще бъде обединено в един общ клип, който ще има много приложения, но нека те бъдат изненада. Освен това, Берое планира обновяване или по-скоро обогатяване на музейния си фонд. Имаме доста нови неща, които искаме да покажем по случай 100 годишнината. Но бих искал да, освен призова за дарителската сметка, да призова и всеки един, който има някоя беройска реликва в себе си, любопитна вещ или ценен експонат и има желание да го дари на музея, за да го видят и му се радват всички беройци, може да го направи, ще го съхраняваме както е нужно. И преди да ви дам думата за въпроси, което моля да става с вдигане на ръка, ще ви съобщи последната инициатива, която ще издадем днес. Това е един съвместен проект на Берое и община Стара Загора в социалните мрежи. Предвиждаме един фотопроект, който бе провокиран от една изключителна снимка от 4000 метра над морско равнище над Канада и с един беройски шал. Проектът ще носи името с Берое по света, а подробностите ще бъдат обявени чрез реалния старт на тази инициатива. Благодарим ви за вниманието. Сега заповядайте за въпроси, колеги. Да почнем. Добре, Ваня Стилов. Тези стотина диятели, които ще бъдат наградени, някакъв юбилейен медал ли предвиждате или някакви награди ще бъдат? Не, медал, има специални плакетчета, които да, ще символизират празника, да, за 100 годишната. И в допълнение още няколко подаръка към това. Заповядайте, други въпроси. Ако нямате такива, тогава в такъв случай ви... Да, заповядайте. Искам да питам, как се стигна до идването на партизан в
Стара Загора, имаше ли други идеи и защо се спряхте на този въпрос? Значи, естествено, че имаше и други идеи, но сами разбирате, че трябва да има съгласие от други покани, имаш. Други клубове. Сега така или иначе, дори да ви кажа към кои сме се обърнали нещата, по една или друга причина не се случиха, което разбирате, че вината не е в нашия клуб. Специално искам да благодаря, че Партизан откликна на нашата покана. Ще бъде част от това тържество и нас може само да ни радва това нещо, така че умишлено се забавихме доста време, за да направим тази пресконференция, тъй като основното и може би така, най-трудното беше да намерим един отбор, с който да се изиграе един такъв матч, който феновете може би най-много биха се така ентусиазирали и който ще остане в историята. Така че аз пак казвам благодаря на Партизан, че те се съгласиха и нещата така с тяхното участие смятам, че ще направим един запомнящ празник. Аз бих допълнил само, че както знаете през месец май е доста сгъстена програмата на всички клубове в Европа, предвид това, че първенствата свършват в края на май заради предстоящото първенство европейско. Така, други въпроси? Трудно е, да, само да допълня предния въпрос. Нещата така бяха трудни от друга гледна точка. Програмата на Берое също трябваше да бъде съобразена да. С първенството. Не знам дали сте обърнали внимание. Изпадаме в един период мачове сряда, събота неделя, сряда, събота неделя. Беше доста трудно, затова че тая дата 17-ти, така беше единственият компромисен вариант, който се отвори в момента. И финал за купата на чак. Дай Боже! Дай Боже! Дори са допълнителни ремонтни дейности постегнена и пазата подръщнати се и имаше един проект пред известно време за изграждане на общите за нуждите на школата, къде сте на това? Значи, мисля да не откланяме темата от пресконференцията, която това са нали неща, които нямат общо с 100 годишната в момента. Просто да не влизаме в разсъждения в различни посоки. Ясен ли съдията на матча с Партизан? А, не. Това е интересен въпрос. Ще ви. Каква е идеята? Не цялата опера, така е част от опера. Четири действия. Тук е директора на операта, може той да... Това са животните силно в печите слонове, защото в това не такива има. Може би Камили. Друг прочит ще сложим на операта, защото публиката е доста различна. Аз намирам много така... Добра идея в това. Ами може би да поканим днес на директора на опората да каже няколко думи. Европейска съюз не дава в църквите животни, не знаете. Здравейте, ще ви обясня всичко. Заповядайте тук. Да, благодаря. Искам да ви кажа, че за първи път в България се прави опера на стадиона. И ние безкрайно сме щастливи, Стара Загора, операта, която е на 90 години. Малко по-млада от организирания футбол в град Берое. Ще вземем участие в тези празненства. Правилно споменахте, няма да изиграем цялата опера Ида, която продължава повече от 3 часа и ще бъде доста скучно във втората си час за футболните фенове, които обикновено бихме желали, обикновено не ходят на опера, но бихме желали да ги приобщим към нас. Ще изиграем операта до средата, до така наречената триумфална сцена, когато победоносно юношески отбор ще донесе знамето на победата на Берое. И ще бъде осветено на сцената. Ще направим такъв ритуал. Ще участват два оперни театъра, тъй като ние нямаме сили да го направим сами. Ще участват Старозагорска държавна опера и Русенска държавна опера с костюми от Русенска опера и от Стара Загора и също и декори от двата театъра. Надяваме се действително да направим едно интересно представление. Отново ви казвам, това нещо се случва за първи път в България. Аз съм правил оперен спектакъл Аида, но в Бразилия, в Минас Жерао, но там стадионът са значително по-големи и по принцип се играе на така наречената друга дъга, тази, която е една от дъгите, но ние ще го изиграем тук отпред на официалната трибуна, пред официалната трибуна. Екзотичните животни няма да са тигри.
Няма да са слонове, няма да са слонове. Имаме една артистка, която игра в моята Аида в зала 1 на НДК. Това е Камилата Степа, която вече е тръгнала от Норвегия, тъй като трябва да пропътува пътя от Норвегия от тук. Тя е на турне в Норвегия. И се надяваме за 6 юни да успее да стигне от тук и да премине пред, да дефилира с така, подаръците, които етиопската държава са били откраднати от етиопската държава. Ще има и коне, ще се опитаме да направим нещо атрактивно. Не съм разговарял с футболният отбор, никой от представителите, но има една интересна сцена, където има един балет пред Амнерис, в двореца на Амнерис. Бих искал малките, най-малкият отбор, юношите или детският отбор, да изиграят на една музика, на един балет, да изиграят на малки вратички един малък така момент, футболен матч, за да забавляват принцесата Амнерис. Това е в общи линии. Ще се опитаме да го направим. Доста интересно. Мисля, че отново ви казвам, това нещо не е виждано в България. България е правила на площади, в паркове, на върхове, тепета и така нататък, но на стадион за първи път се случи. Трябва действително да внимаваме да не повредим съоръжението. Ние сме изключително, винаги си пазиме и нашите декори и костюми, така че ще бъдем внимателни да не повредим това уникално съоръжение, до което аз съм израснал. Преди, за съжаление, 30 години не съм вече в Стара Загора, но сега се върнах. Тук съм роден на около 100 метра от този стадион. Благодарим ви. Колеги? Благодаря ви аз. Ева, освен да ни пуснете да. С малковата сметка на Емерити, за да публикуваме. Разбира се, да. Тя, ще я пуснем заедно с пресъобщението за... Точно така. Ами, благодарим ви наистина за присъствието и се надяваме ви да спомогнете за един прекрасен празник. Лек ден ви пожелавам на всички.